Здравейте, хора, днес тук играм с брат ми Fortnite Battle Royale Duels. Дано да направим победа, защото отдавна не съм приел дуо победа, само вече започнах да правя склад, защото повечето игра склад с приятели. Не бе, аз тъп ли съм? Айде, тук ако ни метнат едно RPG и ще удари в ета стена, знаеш как и двамата ще ни убие? Да, но ще ни вземе шилда. Добре, тя някаква няма ли да се избия? Не, бате, моля те, стой така. Стой си просто и си направи потче. Остават още 3 дуута и един човек. Отиди си на твоето място, отиди си на твоето място. И после ми дай снайпера, чули? А, та пратка, дай ми още са снайпера, дай ми. На тия съм джи. Добре бе, ти ми го пази, стой малко. А, зоната! Да, на ти снайпера. Дай ми ето съм джито. Айде бързо за зона. Но ние там къде са в зоната, бати вързията. Ма имам време, ама ние трябва да си направим и нова базичка. Не. Така ще бате, знаеш как ще ни убие да е. Е тук. Не, лай тук при мене. Наприят така като моето. Оп, верно, проклетник моето. Не, бате, не дей, моля те, не дей. Знаеш ли аз къде мисля, че са те? Ако поне не ми бъгне. Добре, да брат, защо така ми бъгва, но мраза. Мисля, че са някъде тук. Чувам, аз изваждам RPG-то. Той при мен е... Избута ме надолу! Нямам шилд, бата. Опитвам се да дойда. А, минус шилд! Убит! Браво. Сега, ела малко надолу. Ела му вземе лута. Е, това беше солото. Ела малко надолу, бата. Ела да не ни сплитна. А, биг шилд имаш ли? Ела при мене, не стой толкова на високо. Ама аз имам 2 минита. Ела, ама къде му е лута, че аз съм му го видя. Аз у нея там го сплитвам. То имаш ли някакви ракети? О, 7 ракети има то. Аз имам 2. Как не има да има никой там, бе? Бързо, ела за зона, за зона. Не, дай. Ела е тук при мен. Трябва сега... Трябва да сме много близко един до друг. Ела бързо. Бате! Ела бе! Боби! Бате, 9 секунди имаш. 2 в 1 сме. Не. Я първо ми дай меткида, да се меткидна, да сме 100-100. Бързо бе, а бе не така! Гледай моето как е. Ето, аз е така правя. Няма, той няма да има оръжие, спокойно. Да, той сега дай. Стой малко. Стой,
Няма да го ребутнеш, защото няма ван, нали знаеш? Да, донасе, донасе, донасе! Показвам и стъпките. Аз съм с RPG-то в ръка. RPG. На high ground съм. А, минус шилд! На един удар! Буквално на един! Сплит, сплит, сплит! Сплитвам! Браво бе! Браво бе, бате! Айде! Да ти го би, аз го ударих с RPG-то и му свалих целия шилд. Браво бе! Първата победа с брат ни! Айде, чао хора! Това беше клипа, ако ви е харесал. Дайте ли лайк, дайте subscribe. И ако искате да играете с нас, пратете ни покана. И това беше всичко клипа. Айде хора, до нови срещи.